Алелуя, слава на Господа. Колко хора сме в очакване? Алелуя, всички, слава на Господа. Аз ще поканя пастор Исак, ще го поканя. Той ще каже повече неща за себе си. Заповядай Биляна. Помежду нас е и Биляна, да ви я представя. Слава на Господа. Тя е един прекрасен човек, прекрасен преводач в името на Исус. И аз благодаря на Господа за нея, че я познавам. Амин. Wow, it's a beautiful day God has given us. It's a beautiful day God has given us. Прекрасен ден ни е дал Бог. No man can give you a good day apart from God. Никой човек не може да ви даде хубав ден. And so he deserves the glory and honor. И затова е за него цялата слава и цялата почит. Hallelujah. You see, the rich die, the poor die. И нали знаете, че и бедните умират, и богатите също умират. The only sustainer of life is God above all. Единствената истина в живота е Бог. And we are grateful that he has allowed us to live today. И много сме благодарни